Скъпи ученици, по инициатива на председателя на Асоциацията на българските училища в чужбина, представители на българските читалища, културно-просветното дружество Родолюбец и с подкрепата на Министерството на образованието и науката под председателството на господин Красимир Вълчев, министър на образованието и науката, е определен днешния ден, 22 май. Той ще се отбележи като ден на светите братя Кирил и Методий и песента "Върви народа възродени", по стиховете на Стоян Михайловски и музика на Панайот Липков. Инициативата включва на този ден във всички български училища в чужбина, както и във всички училища в България, да звучи песента, станала химн на българската азбука, просвета и култура на славянската книжовност. Наша гордост е, че точно в родния град Ловеч през 1901 година преподавателят по музика Панайот Липков написва музика към стихотворение, което чете неговите член. На 11 май същата година новата песен е изпята в чест на българската братя, а през 1902 година песента се заявява във всички училища в страната. Предстои да чуем рецитал на "Върви народа възродени" в изпълнение на ученици от 1 до 7 клас. Върви народа възродени, просветла бъднина върви, с книжовността тази сила нова съдбите си поднови. Върви към мощната просвета, световните борби върви, а длъжност неизменно воден и Бог ще те благослови. Напред, науката слънце, което на душите грее. Напред, народността на вас, там дето знанието живее. Невестен беше ти, на слава. О, влез в историята. Отколкото християните, които завладя със смърт. Той солонските двама брати насърчаваха критики и тини. О, минало незабравимо, о, пресъщени страни. България остана вярна, многославни и този завет. В тържествование и страдания извърши подвизи безчетни. Да, породената ни година, пресветли преживя, дъга на посилна изпълна и върши труда си всегда. Бе време писмеността наша, Бога против цели мир, за все световната просвета, тя бе неизчерпаем вид. При тържовно гръцко време, тогава в балкански правил си наведаше лице поколението на оттомански властелин, но винаги духът народа, припорка търсеше от вас. О, мъдреци, през 10 века се и жив остана вашия глас. О, вие, които цяло време играхте през Мартина, народен гений и възкресихте да спал дълбока тъмнина, подвижници на права вяра, сиятели на правда мир, апостоли на светослови, следива по славянски мир. Бъдете преблагословени, о, вие Методий и Кирил, творци на българското знание, творци на нашия говор мил. Нека името ви да живее в всенародната любов. Речта ви можна, нека се помни в славянството до век веков. А сега нека всички заедно да спеем песента "Върви народа възродени". Върви